и прогнозата за времето. Тавата Делимано е по-различна. Откри 9 разлики. Само сега тавата Делимано е на половин цена. Керамично покритие загрява по-бързо, не се надира и готвиш само с капка мазнина. Удобна форма, по-лека, но устойчива, незалепващо покритие и лесно почистване. Аз вече пека само в тава Делимано. Вземи тавата Делимано на половин цена. Влез на Делимано БГ в магазини Топшоп и в Пикадили. Поръчай на 02 81 851 31. Побързай, промоцията свършва утре. Когато мислиш за някого и искаш да кажеш благодаря или обичам те, кажи го с Nivea крем. Лимитирана серия докосване с любов. Май имаш нужда да презаредиш. В лавка ще намериш всякакви шоколадови изделия и енергийни напитки. Лавка навсякъде, когато ти потрябва. Природата е най-добрият източник на здраве. Затова Валмарк създаде Спектрум мултивитамини и минерали с органичен происход. Така Спектрум витамините се усвояват пълноценно, а включеният имунактив комплекс допълнително ги предпазва от сезонните заплахи. Спектрум мултивитамините с органичен происход. От Валмарк. Белева от банката. Здравейте, тая снега е чао. Пети час компилираме билда. Инсталирахме спринта апдейтите. Ако монтираме 6 машини с по 2 акселона е 5. Краеш чакането и бъднатите билдове. А защо не качите 3 виртуалки на сървър с 4 седмици и не добавите един за бекъп? С инвестиционен кредит ще финансираме виртуализацията и облака! В Банка ДСК разбираме вашия бизнес. Попитайте и за новите ни пакетни програми, оформени според вашите нужди. Банка ДСК. Доверието е взаимно.